Плосък и обел говор. Беседа от учителя държа на предобщи окултен клас на 17 март 1937 година. Отче наш. Имате ли тема? Не. Пишете тогава. Причини за погрешките. Ще се спра върху плосък и обел говор. Плоска реч и обла реч. Един предмет интересен за човека всякога. От гласа на човека зависят много работи. Мощното в природата и онова, което сближава хората, това е звукът. Има звукове, които са разумни, и има звукове, които не са разумни. Сега, ако някой би ви задал темата, отношението на правите и кривите линии, какво бихте казали? Да определите, що е крива линия. Тогава аз бих дал такова едно определение. Кривата линия е тази, която има еднакво отношение към правите линии, но правите линии, които изхождат от един център. Онази линия, която има едно отношение към всички прави, е крива линия. Но сега е едно философско определение това. Що са правите линии? Що е правата линия? Правата линия всякога има отношение към две точки. Правата линия е само онази, която има отношение към две точки. Крива линия е онази, която има отношение към правите линии. Може да вземете и определението, което съществува и в геометрията. Тук аз давам друг характер на определението – разумен характер. Една крива линия, за да има отношение към всички прави линии, тя е разумна линия. Една права линия, която има отношение към две точки – е разумна линия. Защото линията на поведението, това е един резултат, една действаща разумна сила. И следователно ние изучаваме резултатите като механически процеси. Но сега е въпросът за човешкия глас, за звуковете. Някой път вие се оплаквате, че не ви обичат хората. Причината е просто вашия глас. Някои хора като говорят, просто дразнят. Гласът им е плосък. За плоския глас причината е стомахът. Той образува онези плоските гласове. Защото всякога, когато човек преглъща, затваря това горното гърло и тогава гласът става плосък. Плоският глас е причина за омразата. Гласът е резултат на омразата, зависта, самолюбието, щеславието, на всички отрицателни черти. Всички хора, които имат тия недъзи, имат плосък глас. А облият глас на човека се дължи на онова хубавото, красивото, на доброто в човек. Облият глас е на доброто. Плоският глас е на злото. Не, че плоският глас е лош, но дразни плоският глас. Плоският глас има допирни точки с всички отрицателни черти. Облият глас има допирни точки с всички добри черти. Следователно, трябва да станете добри. Вие сте добри. Но ако искате доброто във вас да спомага на вас и да развива гласа, обел глас ви трябва. Сега ние някой път, като говорим, не се слушаме. Като говориш говора си, трябва да се слушаш. Ти като говориш сам, трябва да се слушаш. Приятно да ти е това, което говориш.
Ти говориш, ама не слушаш какво говориш. Всичката погрешка е там. Така че ние говорим без да се слушаме. Другите ни слушат и другите говорят, че не се слушат. Ние ги слушаме. Вследствие на това в плоския глас има едно кряскане. Никой не слуша. Учителят говори на учениците, кряска. В плоския глас има едно непослушание. Сега плоският глас Бог го е дал като една вътрешна сила. Откакто е започнал разумният глас, не е отдавна, когато е той започнал, всички тия зверове хиляди и милиони години се са кряскали. Има звук в тях. Такъв е техния звук. Много плосък. Плоският глас внася ужас, трепет. Той не е онова, което вдъхва вяра, надежда. Сега вие ще дойдете да кажете: така сме родени. Аз не отричам, че така сте родени. Ще кажеш, че майка ти те е родила такъв. Казват, че Господ е създал света. Ако хората сега излизаха от неговите ръце, те никога не биха имали този глас. Но понеже те първо ще минат през Божиите ръце, Бог сега иде в света. Или хората се приближават до Бога, за да изправят своя глас. Хубаво! Във вас ще се зароди въпрос: как да се изправим? И то е закона. Ще се научите вие да концентрирате вашето гърло, горното гърло. Когато ще се храните, да не бързате да ядете, ами съзнателно да се храните. Че когато се храните, да имате предвид да отворите малко горното гърло, да го държите отворено. Когато говорите, някой път държите горното гърло стиснато. Речете да преглътнете. Започнете да пеете, да видим какъв ще бъде гласът. Отворете горното гърло. В облият глас има нещо привлекателно. Той действа успокоително. Всичките хора, които имат плосък глас, са нервни, неспокойни, дразнят се, сърдят се. Започнете тогава с гласа си. Направете гласа си обел. Веднага тия качества ще дойдат в тебе. Ти ще бъдеш разположен духом. Приятно ще ти е. Времето ще бъде хубаво. Вярата ти ще започне да се усилва. Сега, казано научно, вярата ще усили облия глас, надеждата ще усили облия глас, разумността ще усили облия глас. Ако вие с един плосък глас мислите да бъдете добре, то няма условие. Ако на едно съвременно общество вие излезете да пеете с плосък глас, то ще ви изпрати из дюдюкане. Да кажем, вие се упражнявате. Всички най-добри певци имат обел глас. Щом човек има обел глас, той е добър. Щом има плосък глас, има нещо в него отрицателно. Не, че е лошо. Аз не поддържам, че е лошо, но има нещо в него недоразвито. Дето някой път вие не се търпите, гласовете не са обли. Вие не можете да търпите някои хора, не искате да ви говорят. Или дойде някой ваш слуга, не може да го търпите. Защо? Защото гласът му е плосък. Дойде някой човек с музикален глас, с объл глас, вие искате по-дълго време да ви говори. Вие ще кажете: той любов има. Вие злоупотребявате с любовта. Да те слуша той, трябва и ти с любов да говориш. Щом гласът е объл, любовта в теб се изразява.
Щом гласът е плосък, любовта в теб не се изразява както трябва. Една котка минава край учителя. Тя показва, че вие сте добри хора. За вас има бъдеще, тя казва. А за нас, котките, докато дойдем до вашето положение, много хляб има да ядем, много време има да мечим. Меченето ни най-малко не е обел глас, много плосък глас. Лаянето на кучето е плосък глас. Реването на кравата е плосък глас. Едва човек почва да получава облият глас. Учителят издава глас, както когато човек е прегръхнал. После пее много нежно. Когато слушате второто пеене, на вас ви е приятно. А когато слушате първото, не ви е приятно. Не, че това не е хубаво. В природата има всичките чешити, колкото искаш, казвам. Когато пеете или когато говорите, ще се слушате. Като почнете да се упражнявате в пеене, най-първо задържайте гласа си 5 секунди. После 10 секунди, 15, 20, 30, 40, 60. Дойдете ли до 60 секунди, спрете там. Ти като дойдеш да задържиш 60 секунди, ще имаш достатъчно в себе си търпение, разсъждение, мисълта ти ще бъде концентрирана. Сега ще кажете. Ние сме остарели да мислим за небето. Знаете ли какво нещо е онзи свят? Небето е тук, на земята. Вие казвате. Небето да идем. Вие сега живеете в небето, но не го разбирате. Ако вие сте в небето като тази котка и когато минавате по край краката на ангелите, поглащате се, те седят, учат, а вие само мърдате с опашката. Аз наричам опашката. Това са ненужните желания, които човек поддържа. Това му трябва, онова му трябва, всичко той. Котката е потребно да си мърда опашката. Аз виждам, на котката е потребна опашката. Защо? Всяко животно, като си мърда опашката, е здраво. Всяко животно, което не си мърда опашката, е болно. Щом си подви опашката, или е болно, или е изпоплашено, или е неразположено. И на човека неговата опашка е носът, да я пипне. И тогава да си бута и ухото. Защо ви е дал Господ ухото? Само лошото ли да слушате? Само плоските ли гласове да слушате? Да слушате и облия глас. Представете си, че вие при Господа ще идете. Какво ще говорите на Господа? Как ще се молиш? Как ще четеш Отче наш? Учителят чете, както го четат певците в църквите. Кой ще те слуша, ако го четеш така, я ми кажи. Когато човек пее плоско, той не е сериозен. Учителят чете Отче наш много нежно. Умът да е турен също. Това е един музикален глас. Ти като чуеш, да ти е приятно. Като че някое друго лице, като че някой ангел ти говори. Турете ума си, когато пеете. От разумното ще се водите. Вие искате някой път да пеете. Аз не искам да излизате на сцената. Певци станете за себе си. С един музикален глас, ако сте, вие ще си причините голямо благо. Сега, понеже ще пеете, да вземете мотото. Мога да кажа, че слънцето утре ще изгрее,
и на земята лицето ще огрее. Топлина ще внесе за всичко, що расте. Всичко живо ще стане и за работа ще се хване. Грей мощно слънце, да учим ни добре. Сега при пеенето има практически методи за гласа. Всичко може да се оправи. Някой път седите и мислите за празни работи. Плоският глас, той се е образувал от болестите, от страданията, от несходите на сиромашията, от нямането. Човек, който е закъсал от всякъде, той има плосък глас. Човек, на който започват да се уреждат работите, гласът му започва да става обал. Уния хора, които ги обичат, имат музикален глас. Всички трябва да се стремите към музикалния глас. Невидимият свят, разумният свят обичат музикален глас. Като изкажеш нещо, сам да си доволен от себе си. Така съм сега. Ще гледате да се освободите от плоския глас и да развиете във вас облия глас. Понеже облия глас е магнетичен. Той в себе си носи нещо хубаво. Ще се спреш в своите мускули, ще пипнеш гърлото. Като опипаш, ще благодариш на Господа, ще кажеш: благодаря ти, Господи, за онова, което си ми дал. Учителят посочва гърлото. Помогни ми сега, за да може да се развие гласът ми, да стане музикален. Някой път казваме: трябва да имаме и хубав, сладък глас. Облият глас има всичките качества. Питам: вие как бихте изпели? Мога да кажа, че утре слънцето ще изгрее. По плосък начин може да го изпеете, но с облият глас как ще го изпеете? Хубавите песни имат съвсем друг ритъм. Хубавите, красивите, съдържателните песни, в тях иде облия глас, съдържателния глас. Те имат друго съдържание. Има песни, които не са хубави, те са плоски и гласът е плосък, нямат изражение. И в природата обло е това, което най-лесно се справя с мъчнотиите. Облият глас най-лесно се справя с мъчнотиите. Плоският глас най-мъчно се справя. Разумният човек лесно се справя с мъчнотиите. Онзи, който не е разумен, мъчно се справя. Понеже за да се справиш, ти трябва да знаеш откъде да започнеш. На фигурата, която нарисувах, има две успоредни линии. А, Б и С, Д. Ако умножите тия линии по 2, колко дават? 2 по 2 е 4, нали? Геометрически, как ще имате другите две линии? Те ще бъдат в вертикално направление. Значи 2 по 2 е 4. Другите две линии, те са успоредни. И първите са основни линии. Щом се умножат, имаме други две линии, които са пак успоредни, но са перпендикулярни на другите две. Вторите и те са успоредни помежду си. Следователно, когато във висшата разумна математика, когато се умножават две успоредни линии, в света се образува един квадрат. А квадратът е вече основа на дума. Първите две успоредни линии са бащата и майката, другите две са братът и сестрата. Братът и сестрата вървят успоредно, както вървят бащата и майката. Следователно, да допуснем в един дом, че бащата и майката вървят успоредно, а сестрата и брата не върват.
тогава те не са умножени. Те са само събрани. Но този закон е изключителен. 2 по 2 е 4 и 2 и 2 е 4. То е вярно тогава. Събирането и умножението върви. Щом дойдем до 3 по 3, имаме 9, а 3 и 3 е 6. Следователно, 3 единици липсват. Сега законът, по който математиците обясняват на физическото поле, друго обясняват. Той е верен, но щом влезете в един свят с повече измерения, отношенията на хората вече са други. Кога ще бъдете вие успоредни? Ако да кажем, вашият глас не отговаря на вашата мисъл, тогава гласът не е успореден. Защото уния трептения на мисълта, ако не се подават на вашия ларинкс и ако този ларинкс не е отзвук на вашата мисъл, не само да дадете израз на онова, което мислите, но да дадете съответстващ тон, съответстващи и трептения. И тия трептения по какво се отличават? Представете си един малък пример. В далечното минало един приятел на един цар пратил своя слуга да занесе на една табла череши и преброил черешите и нищо не казал на слугата. Обаче слугата като вървял, бръкнал и изял една череша. Отишъл при царя и царят преброил черешите и намерил, че черешите са начетни. Върнал го и казал: аз нечетни череши не ям. Де е погрешката? В господаря или в слугата? Вие ще кажете: погрешката не е голяма. Но царят четни череши яде, а нечетни не яде. Питам: какъв трябва да бъде вашия глас? Четен или нечетен? Четен трябва да бъде. Щом ще дойде един слуга и ще изяде една череша, ще развали работата. Царят не обича нечетни череши да яде. Връща го при господаря му. Слугата отива при господаря си и казва: каза ми царят, че нечетни череши не яде, яде четни. Той не казал нищо на слугата. Отишъл, че е набрал други череши, турил ги на таблата и пак ги пратил на царя, слугата да му ги занесе. Слугата не знае, че господарят пак е чел черешите, но сега ги изпратил нечетни. По-напред турил четни, а сега турил нечетни. Слугата като вървял, пак казал: чакай да ги опитам. И пак взел една череша. Царят приел черешите, понеже ги намерил четни. Къде е погрешката? Слугата прави нещата четни или нечетни. Той прави четното нечетно и нечетното четно. Царят не знае нищо. Погрешката къде е? Той мисли, че погрешката е в неговия приятел, а неговия приятел знае, че погрешката е в слугата. Тогава не му казва: как смееш да изядеш една череша? Казва: няма нищо. Щом иска четни, той туря нечетни, слугата взема една череша и без да знае, слугата поправя своята погрешка. Та ви казвам: понеже вие сте развалили гласа, понеже вие сте носили черешите на царя, докато слуга сте изяли една череша. Не е голяма погрешката, но така се образува плоския глас от нечетно число. Сега ви връща вашия приятел при царя, който турил плоския глас, да слугата като върви по пътя, ще го направи обал. Той като изяде една череша, развали гласа и понеже гласът е развален, втори път без да знае,
ще поправи гласа. Вие отивате при Бога и носите плосък глас, нечетен. Господ казва: с този глас в Царството Божие не може да влезете. Да ви кажа: ако вие идете с плосък глас в Царството Божие, ще ви върнат и ще ви кажат: с плосък глас човек не може да влезе. Няма да ви кажат, че не знаете да пеете. Казват: още не сте за това училище. Да вървите в света да се упражнявате. Ще ви турят на изпит и ще ви дадат какво да учите. Има много предмети да учите. Не мислете, че това е единственото. Гласът, той е свързан с много други предмети, които трябва да се проучват. Но за сега две неща са ви потребни. Някой път вие сте неразположен, болен сте. Попейте си. Виж как ще пееш. Ама как ще пееш? Болите крака. Започни да му пееш. И вие пеете: оле-ле, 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 ох-ох. И вие пеете. Но това е плосък глас. Пей. Колко си хубав, откакто си дошъл, колко добро си ми направил. О, крак мой любим, едно време можах много добре да живея. Сега всичко добре разбирам. Това учителят го пее. Пейте. Вие ще кажете сега: той ли не остана сега да пеем? Ами, той ли ви остана цял ден да ходите от къща на къща и да носите телеграми? Кореспонденти на вестник Таймс? Ще информират нещо плоско, ще представят работите както не са. Не е лошо да бъдеш кореспондент, но когато се занимаваш, обективно ще пишеш, ще пееш по всичките правила. Сега казвам: аз привеждам другите неща само за насърчение. Но ще се спрете. Едно благо имате, което струва милиони. Гласът на човек. Магическа сила има в гласа. Онези учените хора, адептите на миналото, адептите в Индия, пророците, разбирали музиката. И всичките животни обичат музиката. Ако на едно животно ти започнеш да му пееш и знаеш онзи основния тон, откъдето се започва, то ще се спре и ще те слуша, колкото и да е гладно, то ще се спре. Индусите имат известни музикални парчета, които са малки, от няколко тона, еднообразни. Като ги засвирят, и змиите свикват, и зверовете свикват, и ги разпръскват с музиката. То е една тайна, която те пасят. Индусите не са като европейците. Каквото научат, те го държат скрито и не поверяват тайните си на другите. Да кажем, че ви боли по някой път гърлото. Попейте му. Хрема имате. Попейте на хремата. Вие ще идете да се оплаквате, че хрема ви хванала, че много тече. Нека тече. Понеже хремата е очистително средство за човек. Ако тебе не те хваща хремата, е още по-лошо. Ако те хваща хремата, благодари, че това е процес на чистене. Много лекари ще ви дадат да си мажете носа. Не си мажете носа с нищо. Ако си мажете носа с глицерин, вие ще оглушеете. Аз никога не предпоръчам да се маже носа с глицерин. Оставете, не го мажете. Единственото нещо, което препоръчам, е малко топла вода, но глицерин не. Много неща след това и се раждат, много неблагоприятни работи.
Има известни микроби, които се зараждат вътре някъде, но природата ги е турила за полза. Даже сега учените хора са дошли до същото заключение. Треската е благословено състояние. И с треска се лекуват много болести. И най-лошите болести се лекуват с треската. Има болести, които не се поддават на никакви лекарства, но ако предизвикате изкуствено треска в болния организъм при голямата температура, която треската образува, бацилите на болестта измират. Треската сварява бацилите. Ако ти страдаш от треска, ти ще се излекуваш от голяма болест. Щом се излекуваш от голямата болест, треската сама по себе си ще мине. То са нови методи, към които са се обърнали лекарите. Не е толкова опасна треската. Треската е предпазно средство за други болести, които съществуват и които мъчно се лекуват в света. В той научно изследване казват, кои болести са излечими от треската, предизвикана изкуствено в организма. Изкуствено се произвежда треската, за да се произведе тази специфична топлина. Казвам. В човешкия звук, когато вие пеете, ще образувате уния висшите трептения в себе си, които веднага ще ви нагласят онова, което ви дразни, онова, което във вашия свят хвърля известна тъмнина, известно неразположение, то може да се премахне. Вие имате едно неразположение. Какъв цяр ще вземете? Ще ви препоръчам, ако сте неразположен, имате една водна баня и измийте се или направете разходка или екскурсия. Не се изисква дълго време с месеци да се лекувате. Тогава може да употребите вашия глас като едно средство за лекуване, с което можете да се подкрепите. Щом дойде облия глас, ще влезете в хармония с хората. Тогава магнетическата сила на всички хора ще започне да циркулира във вашето тяло и вие ще бъдете здрав. Един организъм, щом е в правилна връзка, всяка болест лесно се лекува. Да допуснем, че вие се намирате в някаква нужда, но външният свят е затворен. Тогава първият начин за поправяне на погрешките и на мъчнотиите са екскурзиите. Трябва да пеете. Пак ще постигнете. Втория начин. Нямате приятели. Трябва да работите. Втория начин. Нямате приятели, но особлия глас, като кажете една дума на място, веднага вашата мъчнотия ще се уреди. Тогава ние искаме да се помолим на Бог. Дадени са правила. Ние трябва да имаме чисто сърце на първо място. При това чисто сърце трябва да бъдем свети. Вие имате за светостта нещо неразбрано. Светост значи да имате една светлина, в която вие виждате как стоят отношенията на живота. При светлината няма да бъдете в тъмнина. А светлината е потребна за растенето, за развитието на вашето тяло. Без вътрешна светлина и външната е безполезна. Външната светлина наричат механическа, физическа. Има една светлина, в която вашия организъм расте. Има една светлина, при която мозъкът расте. Има една светлина, при която сърцето расте. Има една светлина, при която нервите растат. Значи, ако тази светлина не дойде, онези нерви започват да повякват. Щом се отдалечим от светлината, ако нямаме вътрешна светлина, нашият организъм започва да боледува.
Често атакува се нашето гърло, атакуват се нашите уши, атакуват се нашите очи. Аз ви дадох едно упражнение за очите. Направихте ли го? Да. Я да видим как сте го направили. Турете си ръцете. Ще държите очите си на там, откъдето изгрява слънцето. Накъдето и да са обърнати, ще бъдете свободни. На физическото поле изток е отпред, запад е отзад, север е отляво, а юг е отдясно. Накъдето и да е обърнато вашето лице, то е изток. Зато и не се смущавайте. Не се смущавайте, че вашия запад е изток на други и вашия изток е запад на другите. То е позиция, положение. Казвам сега. Ще се поставите в онзи порядък, който съществува, отдето изгрява слънцето от хоризонта. То е основното положение. Най-първо упражнението беше да си движите очите нагоре и надолу. Сега трябва да погледнете веднъж нагоре и няма да мигате, аз ще броя до 5. Дигнете си всички очите нагоре. 1, 2, 3, 4, 5. Очите в хоризонтално положение. Очите отново нагоре. 1, 2, 3, 4, 5. Три пъти направихме упражнението с очите нагоре. Очите надолу. 1, 2, 3, 4, 5. Направихме три пъти упражнение с очите надолу. Сега наляво и надясно от север към юг. Ще поставите очите наляво и ще броим до 5. Направихме упражнението три пъти. Сега очите надясно и пак ще броим до 5. Направихме упражнението три пъти. То са елементарни работи, които като правите, очите ще бъдат по-здрави, отколкото без тях. Мускулите на очите като не се движат, очите губят своята пластичност. Тогава се изгубва фокуса на зрението, започват очите да се замъгляват, предметите се виждат двойни, парализират се. Като не се упражняват мускулите, човек придобива една анормалност, която съществува в света. Казвам, очите трябва да се упражняват. Гласът и той трябва да се упражнява. Гласът и той, като не се упражнява, и той огрубява. Та по някой път ще седнете и ще четете нещо на глас. Вие се слушайте като четете. Първото нещо като четеш, слушай се как четеш. Като четеш, сам виж приятно ли ти е или не. Не викай и други го да те слуша. Пей и криво-ляво как да е. Ти ще пееш до толкова, доколкото ти можеш да се слушаш. Понеже човек е много снисходителен към себе си и да намери грешка в себе си, не е толкова строг, казва. Няма нищо, ще се науча. Хубаво. Сега изпейте ми, мога да кажа, че слънцето утре ще изгрее. Вие можете да го съчините както искате. Аз ви давам свобода. Тази песен може да се развие, могат да се дадат много определения, но аз вземам само основното нещо. Образите. Всеки един образ може да се изпее по много начини. Може да се турят много хубави други думи. Може да се каже. Аз мога да кажа. Но казвам аз може да се подразбира. Затова казвам мога да кажа, че слънцето утре ще изгрее. Откъде трябва да започнете сега? Тъй и както е поставен въпроса, вие мислите, че аз искам да ви изпитам нещо.
но дадена работа как трябва да се направи? Търсим някакъв път. От кой тон сега ще започнете? Вие може да започнете с слизане. Учителят изпя, мога да кажа. Ще търсим сега път. Все-таки като изпея, вие искате да кажете, че всички хора тъй трябва да пеят. Тъй както аз пея е вярно за мен. Вие не можете да пеете както аз пея. Но има ред закони, вие може да пеете. Тази област е много широка. Една песен всеки може да я изпее. Няма никакво различие. То има малки модулации на гласа. Може да изпее много ритмично. Учителят пее. Мога да кажа, че слънцето утре ще изгрее. И всички пеем с него. За другия път ще остане другото. Лицето на земята ще огрее. Всичко живо ще стане и за работа ще се захване. Грей мощно слънце, да учим добре. Учителят изпя, грей мощно слънце, да учим добре, и всички пяхме с него. Сега имате началото и края. Вие като пеете, слушайте се, защото някой от вас плоско пеете. Слушайте се като пеете. Слънцето трябва да ни научи. Онези, които са на слънцето, ще ни слушат. Ние се отправяме към тях, музика да ни изпратят, да станем малко по-музикални. Вие ще кажете. Трябва дарби. Вие всички сте даровити, само че не работите еднакво. Разликата седи там. Бог, като ви е пратил на земята, ударил душите ви, всички сте ударени. Дарби имате. Но всички не сте работили. Някой от вас сте оставили пеенето, казвате. Ние, певци, няма да станем. Какво ще правиш? Целият ден ще ядеш, ще мислиш за ядене. Сутрин станеш ядеш, на обед ядеш, вечер пак ядеш. То е пеене на плоския глас. Ти ядеш сутрин, на обяд и вечер и казваш, че това е смисълът на живота. И яденето е песен. Защото някой път, като яде някой и мляска, той се наслаждава. Той като мляска, слуша глас, музика, приятно му е. Но е първото пеене, животинското. Ние като ядем като животните, мляскаме. Трябва да дойде пеенето. Понеже за бъдеще всички ще бъдете в някой хор, като влезете в небето, ще вземете участие в хорове. Вие ще пеете и ще слушате. В небето всички без команда, всички взимат участие в пеенето. Без пеене няма да бъде. Казваш, да пеят хората. Не може да кажеш, че само хората да пеят и ти ще влезеш в тях. В хор да пееш с тях. На мнозина гласът излиза от плитко. Гласът трябва да излиза от дълбоко. Вие ще си представите, че сте в един кладенец, дълбок кладенец, и гласът от дъното ще излиза, не отгоре при устата да излиза, но от дъното. Гласът трябва да излиза отдолу. По-голяма част от болестите се дължат на това, че ние не упражняваме мускулите. Има един голям мускул, който покрива стомаха и е под дробовете, нарича се диафрагма. Та всичкото препятствие седи, когато диафрагмата се подигне. Тя се подига при големи скърби и при големи радости, и като не може човек да го снеме, образува се хълцане
и много болести се явяват. Ще дишате дълбоко. Диафрагмата не трябва да се дига, трябва да дишате дълбоко, за да дойде в нейното нормално положение. Някой път, като ядете много, вашия стомах подига диафрагмата. Някой път повдигането на диафрагмата става от много ядене. По-малко яще и дълбоко дишайте, за да заставите този мускул да дойде на своето място. При пеенето най-първо ще вземете дълбоко дъх, да се намести диафрагмата. Ако вие контролирате вашите мускули, най-малко 75% от неприятностите, които имате, ще ликвидирате с тях по-лесно. Сега научихме началото и края на песента. Това е бащата и майката. Другият урок, като дойде, ще гледаме да сместим децата. На земята лицето да огрее, топлина то ще внесе за всичко, що расте. Всичко живо ще стане и за работа ще се хване. Тия деца трябва да мислят. Между началото и края ще ги сместим някъде. Сега ще помислим малко за децата. Вие за цяла една седмица станете и по 10 минути попейте си. Толкова с песни са дадени, те са методи. Имате тази песен. Тъги, скърби, вдигай и слагай. Тя започва утре. Там имате и движение. Изпейте песента, като вземете тона ре. То е закон на движение. И а сега изпейте тъги скърби. Всички пеем песента. Вие като изпеете тази песен, ще цитурите бележка като професор. Изпеете веднъж, ще цитурите три. Втори път изпеете по-хубаво, ще цитурите 4-5. Като тури 6, значи песента е хубаво изпят. Сам ще се слушаш. Сега във вас песента трябва да има изражение. Учителят изпя тъги скърби, както ние я пеем, без никакво изражение. После я изпя с изражение. На вашето пеене колко трябва да турим? Трета степен. Вие всички трябва да пеете. Вие по някой път считате пеенето за непотребно. Вие пеете от немай къде. Или мислим, че децата трябва да пеят. Но за да се подмлади човек, трябва да пее. Старият човек, ако не се научи да пее, той не може да се подмлади. Но в подмладяването пеенето влиза като един елемент. Пей в своите мисли, пей в своите чувства, пей във волята си. Навсякъде пеене трябва. То е ритъм вътре в природата. Като седите в стаята си, пейте. Направете едно упражнение. Учителят пее върви, върви в нова мелодия. Ти сега на себе си как трябва да си кажеш? Жената казва на мъжа: върви, върви, върви. Учителят го пее. Сега, какво трябва да заповяда жената отвън? Сега аз казвам: върви, ще идеш на екскурзия, ще дадеш свобода. Вие ще го изпеете, защото да не се докачите. Щом кажат върви, вие ще се докачите. Тогава ти започни. Да кажем, вашият учител казал нещо немузикално, казал някое изречение, че не ти е приятно. Тогава ти се спри и кажи на себе си как трябваше да каже учителят. Тъй трябваше да каже: Стоянчо, стани ти и иди на разходка.
Учителят го казва много нежно. Ти го коригирай с себе си. Не казвайте, че той на ученика казал така. Учителят няма да бъде доволен от отговора. Той да му каже така. Всички сега трябва да се коригирате. Коригирайте учителя вътре в себе си. Вън учителя не го коригирайте, но в себе си го коригирайте. Сега учителят казва: пей сега. Ти какво ще кажеш сега? Ти ще кажеш: ще пея, учителю, за теб. Тия хора отвън са публика. Аз пея и харесвам пеенето и хората ще го харесат. Щом аз пея и не харесвам пеенето, и хората няма да го харесат. Това е закон. То е като едно правило. Когато Бог ни говори отвътре, трябва да го слушаме. То е божественото. Каквото хората ни говорят отвън, ние трябва да го проверяваме. Ние сега външното не проверяваме, а вътрешното проверяваме. Объркали сте реда на нещата. Външното ще проверявате, вътрешното ще го вярвате. От вътрешното пеене се образува външното. Вътрешното пеене е разумното пеене. Външното сега се образува. Сега това не е като един закон, но да имате и желание да пеете. Бог изисква ние да пеем, понеже ни е дал глас, иска да ни слуша. Като ни чуе да види, че ние знаем да говорим, не само да говорим, но музикално да говорим. Аз съм слушал французи, англичани, като говорят, говорят, но говорът им е музикален. Има французи, които фъфлят, има англичани, които фъфлят, и руснаци също. Българите са много резки. Много рязко говорят. Много рядко ще чуеш българин да говори меко. Той е аналогичен език, но българският език сега се нуждае само от мекота. Вие в школата по какво се отличавате? Да знаете всички да пеете, да знаете всички да говорите. Да не говорите излишни работи. После, вие да се интересувате само от хубавите работи. Лошото вие го имате, няма защо да се интересувате. Лошото с нас върви. Трябва да се интересувате само от доброто. То е придобивка. Та, вие не се считайте, че сте стари. Казвате, много сме учени. Аз виждам сегашната култура докъде е дошла. В моето схващане ето докъде е дошла. Виждам, че той е добре облечен, косата е хубаво вчесена, обущата, всичко тъй е нагласено. Върне се вкъщи, съблече си дрехите и казва: хайде да ядем. Той е култура. Говори за хигиена, а сам не говори хигиенично. Говори за хубава реч, но я няма. Сам не прилага хубавото говорене като пример за себе си. Всеки ден така не постъпва. Дойде някой не разбрал нещо и ме пита: това как да го разбера? 2-3 пъти ме пита как да разбира нещо. Този човек може да го съди от свое гледище, да кажа: толкова ли не разбира, глупак? Казвам: чакай. Този човек е далеч от мен, аз отдалече му говоря, да може да схване. Приближи се, дойде на 1 километър, пак не чува. Приближи се на 0,5 километър. Казва: ще извините много, далече бях, не можах да чуя. Дойде наблизо човекът, говоря му и той ме чува. От близко положение е разумното говорене.
Отдалеч аз говоря на невежите, отблизо на разумните. Тогава, ако не разбирате Божия закон, ако говорите отблизо и не говорите разумно, вие ще се скарате. Щом двама души говорят отблизо и се карат, те не си говорят разумно. Единият да иде на Витоша, другият тук и нека си говорят. Няма да се карат. Онзи ще маха от Витоша, ще говори, но този нищо няма да чува, ще вижда само махането. Вие казвате, да станем близки. За да станете близки, трябва да сте разумни. Щом не сте разумни, веднага ще дойде стълкновението. По този начин ще ви дадат отблизо. Децата са отблизо и вие трябва да знаете как да говорите. На дъщеря си не можеш да говориш както на жена си. Майката не може да говори на сина си както на баща си. Сега хората са се изменили. Когато са далеч от любовното положение, колко са нежни. Колко обичам да ви видя, да видя вашето светло лице. Пък като се съберат, колко си грозна, не мога да те търпя. Защо? Тази възлюблена е изгубила гласа си, не говори. По-рано той като й каже нещо, тя казва, колко е сладък гласът ти, я ми го кажи още веднъж. Ама какво говедо си? Да. Господ направил говедата, че човек му турил име. Бог направил магарето, а човек му турил името. Има две значения. Маг значи голям. Гаре значи натоварено. Магарето е натоварено повече, отколкото трябва. Човек натоварил магарето с товар повече, отколкото трябва. Тогава той магаре е скромно, с малко се задоволява, пие само хубава вода. Някой се напил, хората казват, магарешка работа. Магарето не е пияница. Направил някаква неразбрана работа, пак казват, магарешка работа. Този живот магарето няма. Магарето напразно го обвиняват. Магарето като животно е добро животно. Но като магаре, както хората са го направили, е лошо. Много от неговите черти хората са му ги преписали. Благодарение, че магарето е устойчиво, ако нямаше магарето тази твърдост, не зная какво щеше да стане. Магарето има една лоша черта. Всичката магарещина знаете къде седи. Магарето някой път е повече твърдо, отколкото трябва. Затова хората турили магарето като образец на твърдост. Ти го би, но то си остава на онова, което знае. Хубава черта. Защо човек да не седи на своето убеждение? Така че на тази черта в древността, когато минавали в четвъртото посвещение, на магарето са яздили. Христос на магаре язди. Да бъдеш твърд като магарето, окото ти да не трепне. Магарето, като влезе в селото, реве. Животно, което Бог създал. То ще се провикне, но ревът на магарето казва. Ако не вървите по Божия път, ще бъдете животни като мене. Ако вървите по човешкия път, ще бъдете магаре като мене. Че каквото и да вършите, и добро да направите, и най-хубавото може да направите на хората, те никога няма да ви оценят. Всеки човек, който не се оценява, той ще има участта на магарето. Но той не трябва да ви обезсърчава. Сега да остане тази хубавата мисъл.
Искам да ви освободя от онзи личния характер на човешкото. Отделяйте човешкото от божественото. Бог направил животното, а Адам турил името Макаре. Бог ни най-малко не коригирал Адам. Каквото турил, това останало. Обаче сега ние трябва да коригираме нашите постъпки. В себе си трябва да коригираме една погрешка. Ние имаме едно магаре и то е в нашите морални чувства. Магарето, дето толкова го неправдали хората, го турили на нашата глава в моралния свят на едно място, че то пази вратата. Кой как дойде, магарето казва, какво искаш? Твоите акредитивни писма ще ги дадеш на магарето, то ще ги разгледа и ако ги одобри, ще те пусне. Ако не ги одобри, ще каже, нашия господар не е разположен, с тия акредитивни писма не можеш да влезеш. Тъй, щото магарето завзема една почетна служба вътре в нас. От човешкото честолюбие, от човешката гордост, по-висока служба има магарето в нас. Трябва да знаете, че службата на нашето магаре е турена да спаси човека от много страдания. Ако го слушате, ще ви спаси. Пък ако не го слушате, ще дойдат други, нови страдания. Ако го уволните и турите друг на мястото на магарето, работата няма да ви върви. Бог турил всичките животни на мястото, ние сме ги разместили. Пейте хубаво. Плоски гласове да нямате. Плоските гласове напуснете, собли гласове говорете. Те са магнетични. Всичките благословения ще дойдат от облите гласове. И тогава новата психология. Плоските гласове ще ги оставите за основа. Облите гласове ще бъдат горе. Не, че човек ще се освободи съвсем от плоския глас и той трябва. Но за новия живот облият глас е потребен. Той ще даде спокойствие на човешката душа. Само светлият път на мъдростта води към истината. 16-та лекция на общия окултен клас, 16-та година, държана от учителя на 17 март 1937 година, сряда, в 5 часа сутринта, София, Изгрев.